Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Протестите в София продължават 85 дни. По традиция, с нощи демонстрантите блокираха движението в района на триъгълника на властта, а по-късно се отправиха към шествие към Орлов мост. Исканията им остават без промяна. Оставки на правителството и на главния прокурор, предсрочен вот с машинно дистанционно електронно гласуване. Исканията на протестиращите подкрепиха над 100 творци и интелектуалци, които посочват в отворено писмо, че застават зад свободно протестиращите граждани, а не зад определени политически формации. Белгийската федерална служба за външни дейност премести северо-западния район на България от оранжева в зелена зона, съобщават от външното ни министерство. Всички български граждани, пристигащи в Белгия от тази зона, не подлежат на карантина и тест за COVID-19. А тенденцията за ръст на заразените с коронавирус по света продължава. Великобритания обмисля налагането на още карантини по райони в Северна Англия. Лондон въведе 14-дневна карантина за гражданите, които пристигат от Полша и Турция. В Испания споровете между централната и местната власт в Мадрид за частичните карантини продължават. Няколко големи квартала на испанската столица са под пълна карантина, което предизвика недоволството на местните. Френските власти обмислят въвеждането на най-строги противоепидемични мерки в Париж. Една от близките сътруднички на американския президент Доналд Тръмп, Хол Хикс, е диагностицирана с коронавирус. Държавният глава е тестван и чака резултати. В глобален мащаб носителите на заразата са над 34 милиона души. Лидерите на държавите от Европейския съюз постигнаха съгласие за налагането на санкции срещу Беларус и призоваха Турция да започне мирен диалог с Гърция и Кипър за разрешаване на конфликта в Средиземно море, свързан с сондажите за нефт и газ, които Анкара извършва в водите на двете държави. На срещата на върха, продължила до късно през нощта, европейските лидери обещаха на Турция сътрудничество в областта на миграцията и митническите отношения, ако прекрати незаконните си действия спрямо Гърция и Кипър. Държавните и правителствените ръководители призоваха Русия да започне безпристрастно международно разследване на отравянето на Алексей Навални, а Армения и Азербайджан незабавно да прекратят огъня и да разрешат конфликта на масата за преговори. Искаме позитивни и конструктивни отношения с Турция. Това ще бъде от много голям интерес и за Анкара, но ще сработи само, ако провокациите и натискът бъдат прекратени. Ето защо очакваме от тук нататък Турция да се въздържа от едностранни действия. В случай, че те се повторят от страна на Анкара, Европейският съюз ще използва всички налични инструменти и възможности. Разполагаме с инструментариум, който може да се приложи веднага, но не това е целта ни. Ние искаме и бихме предпочели да работим по нови дългосрочни отношения между Европейския съюз и Турция. Решихме да наложим санкциите, за които бяхме взели решение преди няколко седмици. Това е ясно послание и означава, че утре с писмена процедура ще бъдат наложени санкции на Беларус. Знаете, че става дума за списък с 40 имена. Убедени сме, че народът на Беларус има правото да определя собственото си бъдеще. Нашето намерение е да продължим с усилията в посока подкрепа на важните ценности, като свободата на медиите, свободата на словото и гражданското общество. И сега информация за ограничения по пътищата у нас. Днес се полага пътна маркировка от нулевия до 55-я километър на магистрала Тракия. Карайте внимателно в района. Пътна маркировка ще полагат и от 35-я до 50-я километър на магистрала Хемус в посока София. Там поетапно ще се затваря аварийната лента. Още проверена информация може да откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А преди да се разделим, малко информация и за времето тези дни. Днес ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб до умерен вятър от югозапад. Ще започне затопляне и максималните температури ще са по-високи. В сравнение с предишните дни ще са между 23 и 28 градуса, в София около 24.
През почивните дни у нас ще бъде и предимно слънчево, а затоплянето ще продължи. В понеделник ще духа силен южен вятър и максималните температури в отделни райони ще достигнат 35 градуса. В края на деня на места в северо-западните райони от страната ще превали. Във вторник от северо-запад ще прониква по-хладен въздух и температурите ще се понижат. По-голяма вероятност за валежи има в западната половина от страната. Такава е прогнозата за времето.